ни. Какво бе? Офай стаите, бе! Една игра не можем. Здравейте, ученици! Здравейте, госпожо Гагаряна! Така, на миналия урок докъде бяхме стигнали? Госпожица Куковича Пречо, докъде бяхме стигнали? Честните ли не са много? Нямаме ги конците. Докъде бяхме стигнали? Докъде, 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 докъде. Поли, докъде бяхме стигнали? До Теца майорна, бе! Ти! Види го, докъде бяхме стигнали? Госпожо Гаргаряна, че то вие го не знаете докъде сме стигнали. Ние, плевелите ли да знаем? Да, плевелите. Така наречените плевели, т.е. вие не биха могли да се определят като такива при едно евентуално отсъствие, означаващо липса на присъствие, да наричайте се по-нататък за кратко с културни. Точка. Внимание. Ка! Много рок. Пиши. Естествен подбор и борба за съществуване. Иха! Тъсата го докара до борбата, бе! Аз кивай сега на три пъти ще открехна! Един път като пера, три пъти ще паднеш, бе! Не, настръхнах. Води шампиона и репи пияча. Ей! Момчета, я по-кротко, да не ви пал на фитилите и на двамата. Кротко не бъде. Стига! Ка! Естественият аспект на борбата. Сухорната или класическата? Престанете да ме апострофирате! Защото ще катастрофирате! Престанете веднага! На вас изпълнение може да ми се даде! Капче за финес и добро възпитание! Аз какво съм направил? Срам на целия растителен свят! Госпожо Гаргарян! Госпожо Гаргарян! Ваше благородие, класват ни. Оставете. Просто минавам. Аз... Печелеца! Най-после! Лошо дете, аз се доверих. Къде беше? Янция при царица Флора в тронната зала. Царица Флора трябваше да се върне чак утре от разходката до Южната флота. Да, но според теорията на невероятностите и блуждаещите числа, която... Сега ще ви обясня. Според теорията на невероятностите и блуждаещите числа, която моля ви друго. Ани, по най-бързия начин си. Връщай до Северната флота и ме чакай там, разбираш ли? Добре, достатъчно ми приятности причини. Тръгвай! Чао, чао! А вие, госпожо Гаргарян, ще ми покажете ли как от този ужасен клас да стигна до официалният умил? Да, заповядайте. Иха! Най-обичам даскалите!